общественото пространство се завъртя много силно темата за изграждането на цех за производство на олово в квартал АТК, което създаде сериозно обществено напрежение. Затова искаме да представим цялата хронология, въобще как се случват нещата по това инвестиционно намерение, каква е позицията на общината. В понеделник предстои обществено обсъждане, но това обществено обсъждане всеки гражданин може да изрази своето мнение. То ще бъде понеделник в 11 часа. Това, което мога да ви кажа е, че ние ще направим всичко възможно да защитим интересите на гражданите на Стара Загора, да направим така, че те да са сигурни, че няма да позволим каквото и да е замърсяване в града и няма да позволим така да бъдем заложници на интереси, които биха могли да доведат до евентуално някакъв негативен ефект за населението. И в заключение, с цел защита на обществения интерес и жителите на квартал Колюганчево, квартал АПК, на работещите в района на Южната промишлена зона и на всички граждани на град Стара Загора, в изпълнение на генералната стратегическа цел на общинска администрация, която е подобряване качеството на живот на населението в общината чрез осигуряване на благоприятна околна среда и запазване природните дадености на региона и отчитайки проявената широка обществена активност, община Стара Загора предлага на екологичния експертен съвет към РИОСВ Стара Загора да вземе решение за неодобряване реализацията на инвестиционното предложение. Изграждане на цех за производство на олово. Решихме с господин Тодоров в защита на всичко, което сме казали в момента, в деня на общественото обсъждане, да предложим на възложителя да оттегли инвестиционното си намерение за изграждане на цех за олово на територията на град Стара Загора. Надяваме се той да го приеме.